Здравейте, драги зрители на YouTube! Аз съм BozzX и с мен е YotaBot 383 и днес ще ви покажа първи епизод в Survival в сървърът Nexus Craft. Имахме ивент и спечелихме много неща. Погледнете честът. Колко много неща имаме и е пълен. Първи епизод. YotaBot. Съжалявам, но сървърът малко лаги. Съжалявам за лагенето, но не от мен. Вижте. Сега ще ви покажем какво събрахме от Евентът. Вижте. Тук е пълно. Тук събрахме много неща от този евент, който е половин час и 4 минути. отгоре също събрахме 62 килограма. Вижте. Златни ябълки. Да. Ако можем, ще направим клип как да си направите резиденция в Nexus Craft. Вижте. Така остана. Защото ще правим резиденция на нашия Enchanting Room. Сега. Не кой знае какво, но един прост Enchanting. Ето сега ще го покажем. Значи, нека да проверим. Тук е празна печката. Значи Enchanting Room-ът ни е и направихме един дънджън. Обаче YotaBot 383 майче без да иска го щупи и дънджънът се провали. Вижте, най-обикновен Enchanting Room. Ако може да се дръпнем, ще правим нещо по-смело. Наистина ще е по-удачно да е по-голям, да има резиденция, да е защитен, да не са гриф. Не влизам в Enchanting Room, моля. Разбрахте, YotaBot 383. Вижте, тук не са. Какво стави? Честът. Ето, вижте, толкова много кварц има. Ей! YotaBot 383. Той е кварц, няма ли да го опечем рудата? Ето, дай ще го опека. Гледайте сега как ще пека кварцова руда. Не се пече. Малко лаги, но не от мен, от сървъра те. YotaBot 383, къде отиди? Направим Enchanting, да не влизай вътре. Цървено. Да, чухте. Ей! Що си обрал кварцът? Виж, тук с този кварц може да се правят блокчета и да е за красиви строежи. Този красив кварц направо е красив. Най-странното е, че опеканият кварц прилича на сопол. Да, наистина прилича на сопол. Чиста истина, че прилича наистина на сопол. Айде стига да говорим за тази тема на разговор. И да, какво е друго да ви покажем в Survival-ът? И аз не знам.
Тя е Warp Miner. Точно така. Ние щяхме да направим нещо подобно на XP фермичка, но... Аз да защитя грайндера, защото... Спавнерът на Spiders просто не стана дънжънът. Щяхме да имаме XP. Колко е жалко. Все някой ден ще Да, сега някой ден ще намерим и друг. Няма никакво значение. Да. много нощ срещу В другите епизоди ще ви покажем много повече екшън. Йобот 383, я престани. Аз казах, разполагал с много нощ. Абе, що си го хабиш за... Бе. Тук има една храна, за съжаление, защото хънгрит ме. Не дей, ще спра PvP-то в тая резиденция. Ако продължаваш. Локс 383. Да, то е ясно, че тук е защитено и за това. Президенцията. Сега ще го изпробвам. Reset. Да, че са малко лоши да гледате. Ама нищо. Reset. Home 24 нашата резиденция. Пише PvP. PvP. True. Драги зрители, пак ще го напиша. Reset. Home 24 и PvP True. Йобот 383, ела, майче включих PvP-то в резиденцията. Ела да пробваш. Ела, допатвай се при мен. Или ела на холмът си. Да. Можеш. Ей. Аз бях с един пълен даймонд сет. Нещата не знаем за това ползвах и да ме убие. Извинявайте за Аз сега отивам на холмът, но със съжаление сървърът, тъй като лаги, малко по-бавно го направих. Ето ги моите неща. Йобот 383, ако сме взели нещата, ми ги връщай. Разбрали? Но, защото аз включих PvP-то, но само мога да го изключа. Добре, няма да. Защото уж нашата къща не е място за биене и за това. Ама за съжаление нямам дървена брадвичка, ще се направя. Аз имам дървена. Пържи ми храна. Нас храна ни трябва, защото за нашият survival. Няма да я взема. Очакай. Тук имам една пръчка, обаче ще не стига. Взема от дървото, от пръчката и стоям да си крафтвам. Това. Ужас. Ще трябва да си преработвам дърво, защото не му стават две и не ми се стигат. Аз след малко може да отидем на това. Айде бе. Сили трябва да се случва това. Вече го взех и нека да си крафтна той за резиденцията. Ама ние ще направим между епизодите. Да, извън кадър.
извън нашите кадри. Защото той и аз снимаме. Да снимаме туториали. И вече си я крафтнах. Скоро може да направя аз поредици на Майнкрафт оцеляване. Абонирайте се за неговия и за моят канал. Сабскрайбвайте. Ще ми бъдем големи фенови. И ще правим много повече поредици. Да, защото скоро аз мога да почна да снимам един от най-известните сервери, който на Minigames. Да. Смятам, че ще ни бъде интересно. Аз оставих обсъединя в честа, за да го пазим. Йобот 383, той се намери програми, 2 програми и вече може и той да записва и да прави поредиците на Survival of Nexus Craft, мини игри, евенти. И аз ще правя такива поредици и да, майче... Да, всъщност казах се на него сървър, но да посетете го, в момента може да има IP на сървъра, който иска да се съедини към сървъра, ще се напише до никнейма, може да се полага да добавим в сървъра. Да, честна дума, да ви кажа, това беше от мен. Абонирайте се за двата ни канала и чао! Чао също от мен. Хайде, чао!